Репортаж от подготовката за събора на хайдутите на Араповския манастир Асеновград. Тук виждаме, че са подготвили едно така наречено село, където ще правят възстановките, борби, битки, стрелби, схватки, убити, ранени. Тук има голяма поляна, вляво е търговската зона. Моята палатка е ниската, бялата в края. Тук е сцената, която гледа в посока към ресторанта, който е с 1000 места на декари половина. Така, ето го манастира Араповския. Се вижда отзад. Бара има организиран много добре. Скарите им са организирани много добре. Затова специален отделен репортаж може би трябва да се направи. И тук от парадния вход на манастира, ето го, къде там някои реставрации се водят. Това е централния вход. Някаква палатка за организатори. И оттам започват вече търговските палатки с бусовете отзади на собствениците на търговците. Ето тук върви тая линия на търговците, която продължава. Натам ще бъде всичко палатки до самия край, където е моята малката бялата палатка. Аз ще я вдигна, тя не е вдигната просто. От двете страни са ме окупирали цигани, които търгуват с стари виктории, черги, бакуци.